Здравейте! Това издание на предаването не се осъществява както обикновено от студиото на телевизионния център в Благоевград, а го излъчваме от залите на Градската художествена галерия в Благоевград, където гостува третото международно триенале «Духът на акварела». Тук могат да се видят 122 картини на автори от 55 страни. Повечето от художниците са международно известни, а някои от тях са световно признати майстори на акварела. За идеята на проекта и за философията на акварела като част от художественото изкуство ще разговаряме с Селма Тодорова, председател на фондация Международно акварелно общество България и куратор на изложбата, и господин Иван Милушев, директор на Градската художествена галерия в Благоевград. Здравейте! Госпожо Тодорова, как селектирахте творбите, които са включени тук в художествената галерия в Благоевград, и кои бяха основните критерии, по които ги подбрахте? Тези творби са една малка част от цялата изложба, която беше от над 350 работи, селектирани от около 1000. И бяха селектирани от международно жури, което е от световни имена в акварела. Просто това е, може да се каже, че това е седмата спирка на триеналето и след Варна. И работите са по-малко, защото залата е по-малка. Иначе тези, които пътуват, бяха около 300. Но тук са, може да се каже, че едни от най-хубавите работи. Казахте от около 1000 работи. Как от тези 1000 избрахте 300? Аз не бях тази година в журито, но критериите са доста субективни. Това е изкуство. И затова бяхме подбрали автори, които са жури, разбира се, които правят различно изкуство, различен жанр. Всеки един от тях, примерно пейзажист, портретист или абстрактен художник, така, хора, които имат наистина различни критерии. И беше странно, че много малко съвпадения имаше, но тези, които бяха безспорни, или повечето бяха гласували за тях, бяха избрани. Господин Милушев, какви изненади сте подготвили за благоевградската публика, пък и за гостите на града? Какво може да се види тук в залата на Градската художествена галерия? Самата експозиция, присъствието на триеналето тук в Благоевград, в залите на Градската галерия, е вече една изненада, и то мисля в добра посока, защото откриването вече мина и аз го усетих по реакциите на публиката. Имаше даже хора, които дойдоха да ми благодарят за това, че съм направил усилия тази експозиция да бъде настанена в нашите зали и да може да се види от любителите на изобразителното изкуство и специално на хора, които обичат акварела като техника, като начин на изразяване. И надявам се, докато е тук триеналето, още много хора да видят. За първи път ли гостува триеналето в Благоевград? За първи път, да. Да, за първи път. Това е всъщност, затова казах, че в основата на така наречената изненада, присъствието на триеналето, тъй като това е трето издание. Първото беше преди 9 години. И успяхме по някакъв начин да направим синхрон с основния човек, куратора, Селма Тодорова, да дойде в Благоевград триеналето. Как изложбата беше посрещната в Благоевград и как духът на акварела да завладя всички посетители? Нека да видим в следващия репортаж. Какво можем да кажем за въздействието на тази изложба «Духът на акварела»? Това е наистина дух на акварела, една магия на акварела. Много е топла, много е цветна. Даже някои от картините са просто светещи. Невероятно е, че с тази техника на рисуване, с тези бои, те изглеждат като току-що заснети фотоси, зад които дишат хора. Най-вече ми харесва това, че има хора, че има човеци, че има образи, че има живот в тях. Не е
последно време модерната абстракция. Наистина е много топла и много цветна изложбата. За Благоевград това е голямо събитие. Това, което виждаме тук, е най-доброто. И изключителна фигуративност, изключителна наситеност на образите в всяко произведение, което е изложено. Много цветове, много динамика на сюжетите, които преливат от един в друг по един много интересен начин. Аз винаги съм се възхищавала на акварела, най-вече заради техниката, защото там се работи изключително много с вода. А водата е нещо, което не можеш да контролираш. И това е много интересно при художниците, които практикуват този вид техника, е, че те някак си намират начина, по който да работят с водата. Представете си, че една капка вода тече по наклона, реката, носенето на камъни, мощ, когато има стихии и така нататък. Виждаме каква сила е водата, какво нещо изкопава, каньоните, които се образуват. И всички дети от последователността, от точно това движение, което има водата, неповторимо. Това е движение не само в реалния свят, а и в нашия ум. Така че всъщност ние следваме пътя на водата и развиваме възможно най-доброто, което е в нашия ум. Всъщност силата на акварел е точно това, че всеки един от авторите, които остават част от себе си на листа, запечатва своя дух и своето мислене. Госпожо Тодорова, кои жанрове и категории са включени в това триенале тази година? Може да се каже, че са включени всички жанрове. Дори композицията, фигуралната композиция. Има абстрактни, не знам тук колко са останали, защото някои от тях се купиха и освен това има и подбрана колекция, но има, както и на един човек, примерно, който е от тук, Пламен Монев. Той работи изключително абстрактна живопис. Също има и, както виждате, и голо тяло, което вече има червена точка. Всякакви различни категории, които аз просто не мога сега всичко да кажа, но общо взето ние награждаваме по категории. Даже в миналото издание имаше съвсем отявлено определени категории и първи от тази категория избрани, които отделно бяха наградени. Кои са световните имена в акварелното изкуство, които задължително трябва да споменем или пък нашите зрители да знаят? Има наистина много световни имена и тези, които разбират от акварел, веднага ще хванат още като погледнат залата. Но аз искам да спомена някои, които, примерно двама, които вече не са между живите, но когато получих работата им, още бяха сред нас. И един е много известен и единствената жива легенда по това време, когато ми даде картината, която е призната от американското National Water Society, като това е в цялата му 160 и няколко годишнина. И това е Франк Уеб. Това е картина, която е рисувал над 90 годишна възраст. И тя е в колекцията тук. Също и Игор Мусойчук, който изключителен световен майстор на акварела. Работата му не е тук, защото тя вече се колекционира. Той ми даде работата от Молдова. Даде ми работата си, когато още беше жив и след това почина. И това, разбира се, натъжи цялото акварелно общество в света.
Никола Маринов също работата му беше, за съжаление, не я дадоха да пътува. Нали, тя беше дадена от търговишката галерия. Да. Също и на Васил Вълев работата беше сред нас, който също е много известен художник. Сега от другите художници, които са световни, искам да спомена Дейвид Тейлър. Също и Хонг Шан, който е изключителен майстор на акварела. Джейсън Чоу, Джейсън Леон, също и Хосе Родригес Санчес. И разбира се, Ричард Чао, който от Австралия е изключителен майстор на акварела, Николас Лопес от Перу. Мога ли да ви прекъсна тук, защото наистина явно имената са много и да поканим всъщност нашите зрители да дойдат тук наживо в Градската художествена галерия в Благоевград и да разгледат техните творби и да се запознаят наживо с тяхното творчество. Да. Господин Милушев, вие заедно с Пламен Бонев сте художниците, които представят града и региона. С коя ваша работа успяхте да спечелите жури? Тоест, коя тема? Ами, това е тема, която е много типична за това, което изобщо рисувам през годините. Тъй като аз обичам много така митологията, митологичният сюжет не е слизал от вниманието ми поне от 30 години. Нека така да кажа, работя композиции с митологичен сюжет и в акварел, и с маслени бои, че ако щете и в графиката. Така че тази работа общо взето не изненадва тези, които познават моите неща. Темата е Рофея и Евредика или по-скоро един цикъл, който от доста време работя, който съм нарекал тракийски мистерии. Ето това е. Всъщност акварелната техника съчетава в себе си два съвсем различни жанра от художественото изкуство. Това е графиката и живописта. Възможно ли е те да съжителстват, ако може така да си използвам тази дума заедно? Аз имам даже специална статия, която представих пред Суриковския институт в Москва. Беше наистина интересно дали акварела е живопис или графика. И това беше заглавието на моята статия. За мен акварела е живопис. Аз работя живописно и не само това. Той е завършил графика, например. Той работи малко по-графично. Тя може да бъде и двете, но в никакъв случай не трябва да се категоризира, както в Русия категоризират, като помощна графична техника. Това просто за мен е неправилно, защото много живописци, които работят и с други техники, работят с акварел. И работите им са изключително импресионистични и живописни и редуват топло и студено, така като редуват в маслената живопис или в акрила или всички други, нали, възможни техники. И акварела, когато е живопис, за мен тогава въздейства много силно. Господин Милушев, вашето мнение? Живопис или графика? Ами аз мисля, че някакъв странен хибрид, точно това е, в това е чара на акварела. Мислих си сега, докато Селма говореше, че в световната история на изкуството големите майстори в живописта, които са посягали към акварела, са направили изключителни работи с акварел. И сещам се веднага за един Търнър в Англия или Уилям Блейк и, да речем, от европейските художници. Те са страшно много, няма смисъл да ги изброявам. Така че, да не говорим пък българската школа в акварела, която има невероятни образци, бих казал, световни. Големи имена като Щъркилов, като Гешев. Дечко Зунов, който е живописец. Да, това са Попилов. Уникални акварелисти, които мерят така ръст с всичко най-добро направено в света в тази област. Госпожо Тодорова, можем ли да говорим за тенденции за работа с акварела, за модни течения? Можем. Съвременна посока на развитие на това изкуство? Можем да говорим и
Как да кажа, аз не смятам, че тези течения са много, в много добра посока, но цялостно ми харесва това, че акварела се развива и че в момента е златен век на акварела. Посоката, която мен много не ми харесва, е това, че малко повече се харесва хиперреализма и наподобителството, което не е чисто плътен арт. Но ми харесва, че реализма всъщност се възражда в дали хипер или сил, или всички видове реализъм, или нормален реализъм, или неореализъм. За мен е много важно, че той се възражда, защото това, въпреки помощта на фотографията, която нали, малко го обесценява, създава една друга аура на това изкуство. Защото абстрактното е абстрактно, то всъщност не е безкрайно, докато реализъм е абсолютно безкраен за мен. Госпожо Тодорова, по време на откриването на изложбата вие направихте демонстрация на акварелната техника, като рисувахте женски портрет. Нека да видим с какви емоции вашият модел прие тази демонстрация. Какво очаквате като изненада? Сигурно резултата ще изненада какъвто и да е той. Въобще не мога да си представя какво да съм нарисувана, пък ама да са акварел. Очаквате ли приликата или интерпретацията ще ви е интересна? Ами и двете са ми интересни. Интересно ми е да видя доколко ще си приличам със себе си, доколко ще се възприема себе си. И дали ще е все пак по-разчупено от гледна точка на това, че когато рисуваш, можеш да използваш свобода на въображението, на цветовете и на всичко. Очаквате ли да бъде уловена вашата емоция от художника? Ами надявам се. Аз много се впечатлявам от това, когато гледам портрети, особено нарисувани. Когато се улови емоцията и някакси огъня в очите на човека, който е нарисуван. Thank you.
Почти на финала сме на разговорът ни и може ли да кажем дали всеки любител художник или професионалист съответно може да експериментира с техниката на акварела? Дори когато се приберем вкъщи, нормалният човек може ли да релаксира чрез допира си с цялата палитра от цветове? И вече заговорихме и за водата, магията на водата. Абсолютно съм съгласна с това съждение. Не, случайно детето точно с това почва. Е, сега малко вече не знам дали почва с това, защото предпочитат учителите да са им чисти класните стаи. Но така или иначе, това е най-добрата арт-терапия. Сухия пастел до известна степен също и се използва точно от психолози за изкарване на, аз казвам, на бесовете. Но не само това. Това е наистина релаксиращо и много, много задоволяващо, защото ти всъщност се нараждаш. Тая творба, която може да стане изключително бързо, тя излиза от душата ти направо. Нямаш време много да разсъждаваш дали ще стане или няма да стане, или става или не става. Той е като любовно писмо, трябва наведнъж. Ето затова не искам да се задълбочаваме толкова в хиперреализма, защото това е наистина любовно писмо, както е казал Дечко Узунов. Това трябва наведнъж да стане и ако не стане, по-добре е смачка и листа. Господин Милушев? Да, това, което споделя Селма, всъщност е абсолютно така. Аз даже си мисля, че така изхождайки от моя начин на работа, вероятно, освен, че е голяма терапия, рисуването и специално с акварел, носи едни други неща, които по странен начин зареждат човек. Имам предвид това, че в един момент работата тръгва като рисунка и изобщо като намерения на автора. След това изчезва, загубва се, отново се появява. Всички тия, този ритъм на минуси и плюсове и на несигурност страшно облагородява. И те кара да се чувстваш като, знам ли как, само за едни мигове такива щастливи си на върха. След малко си отново долу. Всичко това е една страхотна емоция. Дори заради това си заслужава всеки да опита да работи с водни буйчки. Подобни изяви и подобни срещи на изкуството как помагат на художниците? При всички положения акварела, работата с акварел те тласка към някакви промени. Непрекъснато. Защото докато раждаш работата на белия лист, докато тя се ражда, усещаш плюсовете, минусите и в същото време нови идеи възникват, които можеш да осъществиш в бъдеще. Дори и това е нещо. Аз смятам, че и от целия опит, който имам досега, много художници, които досега не са тлеели, примерно завършили академия и не са работили, изведнъж избухват и печелят награди благодарение на, примерно, разстояние на две триеналета, като Радо Маринов, например. Всичко това е да запали желание. Моя съпруг също почна да работи акварел заради нашето акварелно общество. И се оказа, че е страшно талантлив тази област. Просто това е нещото, което и благодарение на тези демонстрации, които правим, да видиш как става и да не си, както казваше моя велик учител Александър Поплилов, да не си като саморасляк, да знаеш какво е направено преди теб. И всъщност ти като виждаш какво е направено преди теб, ти е много лесно. А след Благоевград, в кои други градове ще гостува триеналето? Последния, който е в Кюстендил. И тук е времето да кажа, мястото да кажа, че целият проект беше подкрепен и е подкрепен, защото още не е свършил, от Национален фонд култура към Министерство на културата към програма развитие на частни културни организации. Благодаря ви много за това гостуване на предаването Линия култура. Пожелава ви успех в всички дейности, които се захванете. За всичко. Така се разделяме. Утре вечер Линия култура ще се излъчи от студиото на телевизионния център в Русе. Пожелавам ви приятна вечер.